Служебният министър на регионалното развитие и благоустройството архитект Иван Шишков е специалният гост на неделя 150. Днес ще говорим, разбира се, и за магистралите, тези, които се строят и онези, които не могат заради отмъкнатите пари в чувалите. Ще говорим и за санирането, но да започнем с темата от новините. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Архитект Шишков, темата за безводието в Омуртаг дошло до гуша на жителите, които вчера блокираха главния път София-Варна и днес отново ще излязат на протеста, защото това е проблем дългогодишен и вече губят търпение, чакайки решението. За онези, които не са чули новината, два пъти по един час в седмицата хората от Омуртаг имат вода. През останалото време се спасяват който както може. А как вие можете да им помогнете? Добър ден. Това, което искам да кажа като обобщаващо за всичко това, което се случва в регионалното министерство, е, че годините назад, тези 10-12 години, представляват политика без политики. И представляват говорене без проекти. Това, което се случва и в ВИК сектора, и в пътищата, е на практика едно и също. Проблема на жителите на Омуртаг е изключително голям. Има, знаете, създаден включително и ВИК холдинг, има пари в него. ВИК не са кандидатствали, не са искали да бъдат финансирани от ВИК холдинга. Има дадени пари във времето назад, включително и аз съм отпуснал пари сега с списъците за общините. Но когато няма обща политика, когато няма общ замисъл как да бъде решен един проблем, проблемът се замита и той общо взето, когато става по се изостря, тогава всичките започваме да говорим за него. Това, което ще направя, е, викнал съм във вторник всички заинтересовани страни по случая. Искам да се запозная детално с проблема. Проблемът има две страни. Едната страна е това, че ВИК мрежата е остаряла. Това не е новина за България. На много места е такава. Другата страна обаче е и самата водоизточниците, които също не достигат. Като няма политики, когато няма мисъл какво и как да се реши с цялостна концепция, се получава това. Разбира се, ще направя всичко възможно да, ако може наистина, каквото е възможно, да бъде първоначално подобрено състоянието и в последствие, разбира се, да бъде взето глобално решение. Без глобални решения не се решават проблемите в една страна. България, за съжаление, почти няма решение за да се решават глобално проблемите. Винаги те се решават по един малко по-различен начин. Затова почти нямаме цяла магистрала с изключение на Тракия. Затова имаме проблеми с ВИК сектора. Затова имаме проблеми навсякъде. Защото всичките проблеми трябва да бъдат извадени ясно, да се кажат ясно какви са и да се направи ясна концепция как да бъдат решавани. С други думи, не можем да обещаем бързо вода на хората в Омуртаг, но това, което можете да обещаете, е, че ще направите обща стратегия в търсенето на решение за тяхното водоснабдяване. Точно така, да. Разбира се, каквото е възможно в кратки срокове да бъде подобрено, мога да ви уверя и жителите на Омуртаг, че ще бъде направено. За мен е истински любопитно, защо при положение, че е толкова стара и с множество аварии ВИК мрежата в Омуртаг, не са искани пари за нейното подобряване в годините назад, но дано ВИК търговци ще ви отговорят на този въпрос във вторник, когато се срещнат. Да минем сега по другите важни за всички българи въпроси. Тази седмица, след отлагане, се срещнахте с строителите на интерконектора България-Гърция, който до голяма степен решава въпроса с количествата азерски газ, които пък поевтиняват българския микс. Защо продължаваме да говорим за строежа на този интерконектор? Не го ли построихме вече? Продължаваме да говорим за строежа, поради това, че аз дадох предложение и го реализирах. Разделихме на етапи строителството, така че в момента ние да получаваме газ на тези цени, за които говорите. Тоест на добри и приемливи цени. Така въведохме в експлоатация първата част от строежа, която беше основната, разбира се, благодарение на което ние получаваме пълното количество газ, което е възможно да получим. Тоест,
интерконектор работи с пълния си капацитет. Но не е построен напълно. Но не е построен напълно като строеж. Това пак са тези строежи в България, които ние намерихме недовършени, които ги намерихме с не, може би, ясна перспектива как ще бъдат завършени, казвам веднага. Ако каквото и да беше направил строител, ако не бяхме го разделили на етапи, към този момент нямаше да имаме да тече газ по интерконектора. Или трябваше да затворим очите и да въведем обекта в експлоатация, без да са завършени всички строителни работи. Мисля, че това решение беше веднъж законово и втори път беше изключително рационално заради обстановката, в която се намира. Добре, но ако този интерконектор не е построен напълно, има ли опасност експлоатацията на част от него да доведе до някакви аварии при положение, не. Значи, продължава имаме, да се строи? Имаме в момента един път, който е достъп до интерконектора, има обаче и друг път към него, но пътя, който е в проекта и който следва да бъде завършен, трябва да бъде завършен. Този път обаче нямаше как да бъде завършен в рамките на тези два месеца от стъпването в длъжност на служебния кабинет до момента, в който трябваше да бъде въведен в експлоатация 1 ноември. Другия проблем бяха противоразионните мерки. Те обаче също трябва да бъдат завършени, освен че пазят природата, те пазят съоръжението, но разбира се, съоръжението не е под риска в момента. Това, което аз искам да направя и което правим в момента, видях се с строителите, обясних им ясно, че трябва да бъде завършен проектът, така какъвто е, и трябва да имаме завършен цялостен проект. Ерозионни мерки, казвате, това е някаква стандартна процедура това или е, когато е ерозионен се прав... район? Когато... Не, когато се правят изкупи, след това, след възстановяването от изкупите и след насипите, трябва да има и противоерозионни мерки. Те са, разбира се, около 150 км, т.е. не са малко. Те са започнали да ги правят, но така или иначе в България с това започнахме разговора. В България, за съжаление, когато нищо не се следи от началото до края, се получават тези неща. Имайте преди, че интерконектора е започнал строителството от 2017 година. Така че, ето пак казвам, всичко се е правило на приливи и отливи, всичко се стига до момента, в който някакси, нали, временно решаваме проблема и след това забравяме да свършиме цялата задача под до края. Под тази формула и автомагистрала Европа се строи. Всичко е под една и съща формула. Затова това, което правим в момента, до когато е на работа служебния кабинет, аз бих казал, че ние сме на работа, до когато сме на работа служебния кабинет, мисля, че всички мои колеги и аз включително ще работим всеки ден, за да можем да изчистим тези с дълги години проблеми, които наистина в обществото, мисля, че всичките виждаме колко са били буквално занемерени. Споменах магистрала Европа, защото бяхте там скоро. Точно. А ние не сме забравили, че тя беше сериозно и редовно наглеждана от предишния премиер Бойко Борисов, който ни обещаваше тази магистрала вече да е завършена и ние да се движим по нея. За съжаление, това е входа от Западна Европа към България и той никак не е красив. Входа не е европейски, първо. За съжаление, той не е европейски, защото първо се бавим изключително много със строителство. Второто обаче, което е емблема на неевропейското мислене, първо, е, че 100-150 метра между пункта КПП и между началото на магистралата, която в това си начало даже е четирилентов път, тя в последствие прерасва в магистрала, има 150 метра, които не са в проекта. Тоест, това, което виждаме на границата на кулата, от едната са на две ленти, от другата една, тук в случая ще да остане с по-една лента. Няма да остане. В момента сме взели... Как е проектирано нещо, което започва в нищото и свършва в нищото, така точно ли? Точно така е, да. Всичките магистрали... Аз такава магистрала съм виждала само в Албания и то преди много години. Такава магистрала щяхме да имаме в България втора. Аз казвам, че магистрала Струма, която така или иначе не е завършена цялата, магистрала Струма, знаете как свършва на кулата. По същия начин тази магистрала ще свършва на КПП Калотия. Очаквам другата седмица или по-другата да бъде внесен проект, за да бъде коригиран проект в тази посока и да одобря проект с две ленти в двете посоки. А няма ли да загубим финансиране? Защото не знам как можем да го представим това нещо като магистрала на Европейската комисия. Това, което е одобрено и се строи, то е одобрено от Европейската комисия. Ние ще загубим финансиране заради друго. Ще загубим финансиране заради това,
че се забавихме с одобряването на подробния устройствен план, който е от Сливница до София. Когато бях заместник министър в предишния служебен кабинет, бях приготвил изцяло, заедно с тогавашния министър на регионалното развитие, архитект Комитова, бяхме приготвили абсолютно изцяло готова преписка за одобряване на подробния устройствен план. Намериха в същото положение. В рамките на месец и половина одобрих. Имаше малък проблем с кмета на Костинброд, подписах споразумение, съгласувахме го с Министерството на околната среда, издадох заповед, но 7 месеца не мога да ги върна. И никой в България не може да ги върне. Тези 7 месеца обаче може да ни костват проблема да загубим европейски пари. Колко е въпрос, колко не довършим от магистралата до 2023 година. Никой не може към този момент да каже колко. Затова казвам, че служебният кабинет е на работа. Ние работим всеки ден, за да може всичко, което в рамките на предишните 10-12 години не е работено така, както трябва да бъде, да можем да го компенсираме и да можем наистина да придвижим нещата в напреднала фаза. Хващам се за думата работа. Кой какво работи по автомагистрала Хемус към момента? След като така и не разбрахме на къде са отишли парите в чувалите, но пък се увеличи броя на хората, които се подвеждат под отговорност и които се разследват. Промени ли се план, графика и сметката за автомагистрала Хемус? Наши слушатели зададоха въпроса, когато обявихме вашето участие, ще доживеем ли да тръгнем от София и да стигнем до Варна по магистрала? Надявам се да доживеем, тъй както бяха тръгнали преди периода 2018-2020, най-вероятно нямаше да доживеем. Не толкова заради парите в чувалите, които казвате, а заради това, че магистрала Хемус нямаше пак цялостен проект, нямаше концепция как да бъде построено. Имаше много говорене, нямаше проекти. Това, което мога да кажа конкретно за Хемус, въпреки че съм говорил много пъти, е до първи и до трети лот тя започна отново да се строи. За съжаление беше спряно по чисто финансови причини. От четвърти и пети лот, знаете за установеното незаконно строителство от предишния служебен кабинет, бях подготвил на времето текст за търпимо с цел да го регламентираме законово и да продължим магистралата законово, тъй като никой не го внесе в предишното народно събрание. Аз съм подготвил текста в тъй както трябва да бъде подготвен. В този текст мине през обществени обсъждания. Внасям го сега тази сряда в Министерски съвет и ще го предложа на депутатите да бъде одобрен. С това ще можем да регламентираме незаконното строителство, което държавата в рамките на 2019 и началото на 2020 и началото на 2021 година си е позволила да стои незаконно, да можем да го регламентираме законно и да го продължим. 4, 5 и 6 лот имат все пак проекти, имат одобрени подробни устройствени планове. За 7 и 8 лот проблема се е оказал, че има проблем с проектирането, има проблем с трасето на проекта. Той беше буквално замразен още в предишния служебен кабинет, който го намерихме. Знаете, че съм коментирал тази тема. В момента сме на финала да се намери решение как да бъде изменен проекта, така че да отговаря на всички норми и тази магистрала да продължи. Знаете, освен всичко останало, че около Шумен имаше един малък участък, който също беше така строителството не се работеше интензивно. Успяхме да накараме строител да го завърши бързо. Спомняте си даже включително с аварията на един мост, който беше в предишен служебен кабинет, се коментираше дали е авария, дали строителът сам си е съборил устоите на моста. Така или иначе този участък по него пуснахме в експлоатация. И има още един участък 9, който, лот 9, който също има и проблеми. На финала сме да ги решим и тях. Така че поне това, което може да направи служебния кабинет, е да остави един цялостен проект на магистрала Хемус и едно цялостно решение как да бъде построен. А пари? Ами те хубаво, че то не е хубаво. Разбира се, раздавани са едни пари напред. Надяваме се тези пари да влезат в обращенията за строителство на Хемус. Защото надявате се да се намерят тези пари? Кой ги е взел? Надявам се с тези пари магистрала Хемус да бъде построена. Мисля, че никой не заслужава да бъде ограбен на държавата по начин, по който на мене лично не ми се иска. И считам, че с тези пари би трябвало строителите да намерят начин да започнат да интензивно да строят тази магистрала. Имайте предвид, че
Още повече знаете, че всичко е минало през дружеството Автомагистрали, което е държавно дружество. Би трябвало да се намери начин. Работи се, разбира се, и в тази посока. Естествено, обаче, водещите се в това разследване са МВР. Тоест, не е Министерството на регионалното развитие. Надявам се за, на добър изход, така че да не се загубят парите. Но първото, което трябва да направим, е да осигуриме фронт за строителство. Фронта за строителство означава проекти и означава изменение в закон за устройство на територията. Аз добавям и прокуратурата, защото тя ръководи такива мащабни разследвания и ако тя не е убедена, че трябва да се постигне резултата... Други органи са, не е МРРБ. Това, което така... МРРБ може да направи, го прави. Още един път е нещо като метафора на безвремието. Пътя Русе-Велико Търново. Не знам следите ли обещанията от предизборните кампании, но няма кандидати за депутати в Русе и Велико Търново, които да не са обещавали да започне строежа на този път. Вие успяхте да сключите договор поне за отсечката Русе-Бяла, която се оказва и един от най-опасните пътища в България. Ще започне ли това строителство или пак сме на хартията само? Първото, което направих, е одобрих подробен устройствен план от Русе до Бяла и обхода на Бяла. Първото е да има планове. Второ се подписва договор за строителство. Така че в момента договора, който е подписан, е за инженеринг, за технически проект. Има в момента идеен проект, има подробен устройствен план, одобрени и влязли в сила. Така че строителът трябва да извърши проектирането на в техническа фаза и да започне строителство на този участък. Това, което искам да кажа, е, че тъй като всички си говорят чисто политически по региони, този път би трябвало да свързва Русе с Маказа. Този път е изключително важен като трасе между Румъния, Гърция и Турция. Този път в цялост ще свържи три магистрали. За този път аз мисля, че от последните няколко месеца слушателите го чуват, този път до този момент по този начин никой не говореше за него. Пак всички си говорим за части от трасета и за части от магистрали. България трябва да се построят всички магистрали. Знаете, че направих анализ и се установи, че за 12 години са построени около 20% от нужните магистрали за България. Голямо говорене, малко е слабо. 20 години на тези хора там им се обещава трета лента. И това е като някакъв виц, политически виц, защото тази лента съществува само в главите на политиците. Много неща, за съжаление, си изговорих от политиците и малко неща се превърнаха в реалност. Аз пак казвам, поне да имаше проекти. Всички журналисти питат има ли пари. Аз казвам, няма проекти. Нека първо да имаме проекти и след това да направим концепция как ще бъдат финансирани. Веднага ще ви дам пример. Тъй като в България много магистрали има да се строят и ако в момента, разбира се, Хемус трябва да се довърши, трябва, разбира се, Струма да се довърши, трябва да се довърши скоростния път, който е от Видин към Ботевград, за всички тези магистрали трябват още пари. Магистрала Черно море и сега. Защо оставих последните две магистрали, ги оставих накрая? Защото за последните две магистрали, това е тунела под Петрохан, връзката, тя е най-преката връзка между север и юга в тази посока, в западната част на България. За съжаление, тя не е била проектирана като приоритетна. Направена в момента се строи с държавни пари, се строи връзката до Ботевград. Това е 70 км по-дълго трасе от прякото трасе през Петрохан. Държавата какво е направила? Проектирала и строи и дава парите на българските граждани, включително и моите и вашите пари, ги дава за 70 км по-дълъг път и път, който ще задръсти магистрала Хемус. За това говоря. Задръстена. За това, което предлагам. Политиците си помислят. Аз не го предлагам да го направи служебния кабинет. Но политиците трябва да направят и на анализ дали не е дошъл момента, в който, за да има пари и за социални дейности в България, а не само за строителство на инфраструктурни обекти, не е ли по-честно към всички, за да има магистрали до следващите 8-10 години всичките магистрали, дали не си заслужава наистина две от магистралите, които в крайна краища правят по-пряко движението, да бъдат дадени на концесия. Това е тунела под Петрохан с връзката от Монтана към София и другата е магистрала Рила, която е от
Ихтиман, Самоков, Дупница. Тоест, тези две магистрали, които правят много по-пряко движението, дали не си заслужава и дали не е дошъл момента да помислят политиците. Не знам дали ще съберат кураж да го обяснат, но при положение, че изключително много сме се забавили с строителството на магистралите, дали не трябва да разделим едните магистрали да ги построи държавата, другите, тези, които със сигурност ще има икономически интерес, много директен, казвам ви, защото това са на практика трасетата стават много по-кратки. Освен това ще има и екологичен ефект, защото ако 20 години задръстам магистралите... А дали има интерес към подобни концесии? Не съм получвал. Просто го казвам от анализа, който направих, но моята логика счита, че би трябвало да има интерес, защото тези магистрали правят, ето казах, дадох ви пример, 70 км по-късо трасе. Значи, ако тя е платена с 70 км по-късо, всички ще бъдат доволни. Ако мога да го преведа на езика на неспециалистите, да. Ако една магистрала се даде на концесия, на концесионера ще му е важно да избере най-прекия път, за да има най-малко разходи при построяването, да не се бави с построяването, за да може да започне да събира пари от пътуващите по тази магистрала и да изплати строежа, да, за времето, в което е сключена. А таксите, да, разбира се, ще бъдат поносими, защото ако не са поносими, няма никой да мине. А те няма как да не са поносими и няма как да не е, за мене, сметката, образно казано, да не излезе, поради това, че говорим за 70 км по-късо трасе. Добре, това е много важен въпрос, който поставя, казвам, макар и служебен министър, казвам, на регионалното не развитие. Не предлагам да го направи служебния кабинет. Предлагам да помислят политиците. Защото само говорене не стига. Трябва да има и действие. Всички тези магистрали, които има се построят, а това са над 1000 км магистрали, ние трябва да помислим кои от тях ще дадем пари от бюджета на държавата и кои трябва да го направим по друг начин. Така ще имаме и повече пари за социални дейности. Защото не можем да се разкъсваме между това, че нямаме проходими пътища, че нямаме добри магистрали и това, че живеем бедно. Можем да го направим и двете. Политиците трябва да го направят. И политиците, разбира се, които имат един малко по-висок хоризонт, защото за тези неколкомесечни парламенти такива решения, които с години се изпълняват, не могат да бъдат. И другото, което трябва да е ясно, че Европа ни дава все по-малко пари за магистрали. Тоест, ние в момента ще имаме съфинансиран от Европа за част от магистралата, тази, за която говорихме, Русе, Бяла до Велико Търново, ще имаме пари съфинансиране, не изцяло, за тунела под Шипка и ще имаме съфинансиране за Струма. Но всичкото е частично финансиране. Тоест, кранчето пресъхва. Ние изпуснахме момента, защото нямахме проекти. Добре, да попитам тогава. Строителният бранш, който доста протестираше преди време, си мълчи от известно време. Да не би да сте постигнали споразумение с тях? Да сте актуализирали цените? Актуализирани с инфлацията, имам предвид, на сключените проекти, да не сте им платили извършените ремонтни работи, за които бяха някои от протестите? Строителният бранш си мълчи. Не защото сме постигнали някакви задкулисни договорки, защото сме говорили всичко ясно и прозрачно. Те мислят, че разбраха, че в края на краищата станаха жертва не на двата служебни кабинета, този и предишния, а станаха жертва на едни възлагания, които не бяха осигурени финансирането за тях. Това, което наистина се вълнувахме дълго и продължително. Знаете, че предишното Народно събрание взе решение им плати 50%, другите пари естествено им се дължат и трябва да се намери механизъм и начин да бъдат платени. Направили сме въпросния анализ, кои ремонти са основни, кои са текущи. Моето лично мнение, без да съм юрист, че при положение, че вече са платени 50%, този анализ е чисто технически. Не считам, че той ще доведе до каквито и да било финансови или юридически последствия от това. Тъй като трябваше първо да се направи анализа за основните и текущи ремонти и след това да се коментират плащанията. Мисля, че пак направихме всичко отзад напред и сега, така е, че в този момент би трябвало да се намери механизъм и начин да се платят на фирмите. Те в момента, въпреки че не протестират, не са доволни за това,
че няма механизъм включително, т.е. има механизъм, но не се извършват реално индексациите на цените. Този проблем започва да се задълбочава. Той се задълбочава по две причини. Веднъж, че знаете много добре, че тогава, когато започва нещо да работи ново, то тръгва да работи трудно. Полагам огромни усилия с всичките така дружества, които са поне на подчинение на МРРБ, да напреднем в посока да бъдат индексирани цените. Другото, разбира се, на тях обаче им е ясно, че част от парите ги няма в бюджет. Тоест за следващата година трябва да се осигуряват пари, които пак са за стари плащания, веднъж като индексация, веднъж като тези ремонти, за които говорим. Това, което мисля, че те разбраха, е, че трябва да се възлагат поръчките по нов начин, основни текущи ремонти, всичко да е ясно. Тук сме абсолютно на единомишленици. Те оцениха и разбраха, че начинът, по който държавата им е възлагала да работят, е порочна практика, която накрая рекошира срещу тях. Да видим дали правилно съм разбрала. Пътностроителните фирми са разбрали, че вече няма да сключват договори, в които държавата ще си затваря очите. Примерно, че се прави текущ ремонт, пък ще го пишем, че е основен ремонт и че ще го скъпяваме колкото пъти си искаме с анекси, да, които все ще бъдат плащани. Вижте, ясните правила накрая мисля, че ще спечелят всички. И държавата, и фирмите. Какво спечелиха фирмите от две години битка? Нищо. Добре, това е важен извод. Разбира се, през тези две години някои са се облагодетелствали. И това са няколко фирми в пътностроителния бранш, значи, за сметка на авторитета на всички. Последните две години, за съжаление, няма облагодетелствани, включително най-вероятно е падно и качеството на ремонтите, защото ремонтите, които са възлагани и в предишния служебен кабинет и преди този служебен кабинет, те не са възлагани от служебните кабинети. Ние в момента единствено, което правим, е да контролираме тези извършени ремонти. Затова ви казвам, че тъй като строителният бранш в момента не знае финансово как ще, кога и как ще им бъдат разплатени, ясно, че бъдат разплатени, не знае кога и как, те са доста демотивирани и мисля, че започваме да връщаме мотивацията с разговорите с тях и се надявам, че ще можем да поставим нещата в такава посока, че наистина те да работят спокойно и да имаме по-добро качество за ремонтираните пътища. Но пак казвам, за всичко трябват пари, политиците трябва да направят ясен анализ. Кое, откъде и как да бъде плащано. И да има проекти за всичко. Добре, това е в перспектива. Понеже тази вечер може да завали първия сняг, казват метеоролозите в Западна България при вечер. Да попитам за зимното почистване. Имаме ли пари? И сключени ли са договори? Имаме пари, сключени са договори. Това беше един от основните приоритети на служебния кабинет, заедно с интерконектор, с който започнахме разговора, тъй като нямаше включително обявени конкурси за зимно почистване. Направихме конкурси, приключихме с конкурсите, благодаря на строителния бранш, че нямаше безмислени опити за обжалвания, така че конкурсите влязоха в сила. Те бяха на конкурсите единственото условие беше ниската цена. Конкурсите са приключили, подписали сме договори, авансите в момента се дават, защото са съгласно разговорите с тях, като условие, те поискаха 15% аванс, ние сме се съгласили, логично, особено при тази инфлация, логично е да могат да си закупат материали. Така че всичко, което е трябвало да направим, ние сме го направили. Очаквам да си изпълнат договорите и да поддържат пътищата, тъй както трябва да бъде. Да кажем, че ако завали сняг до вечера или малко по-нататък, никой не трябва да бъде изненадан. Надявам се да не бъдат изненадани. Това, което е трябвало да направи държавата, сме го направили. Направихме го на време, макар в изключително кратко времето, за което имахме да го направим. Направили сме го, подготвили сме се, сключили сме договори, би трябвало да имат пълното спокойствие, парите са осигурени, няма абсолютно никакъв проблем тази посока. През седмицата политиците си дърпаха един микрофон в Народното събрание и спореха за едни енергийни неща, от което разбрахме, че има огромен интерес към втората част на санирането на жилищните сгради, вече с пари по плана за възстановяване и устойчивост на България.
През седмицата в едно друго ваше интервю разбрах, че имате намерение да отсрочите малко с Европейската комисия времето, в което могат да се подават проектите за саниране, за повишаване на енергийната ефективност на сградите. И че тази седмица ще разберем дали до края на март или все пак до края на май ще имаме време да събираме тези проекти. Считаме, че сме се договорили с Европейската комисия, че срокът ще бъде края на май. Очакваме до края на седмицата да получим потвърждение. Насоките за работа с програмата сме ги качили в момента на сайта на МРРБ. Очаквам те също да бъдат съгласувани и от края на тази седмица, началото, от края на тази седмица, която идва, и от началото на по-другите, да стартира програмата. Това, което мога да кажа е, че разбира се и след датата, най-вероятно май месец, също ще има възможност да се ползва програмата, само че етажната собственост ще съфинансира 20%. Затова всички в момента са, разбира се, правят всичко възможно да влезат в 100%. Опашката е дълга. А за какви пари говорим сумарно и горе-долу за пари, колко жилища могат да бъдат? Парите са 1,2 милиарда, 1,4 милиарда. Това, което между другото, ако вашите слушатели обърнат внимание, на сайта на МРРБ сме направили и една разбивка за максимално допустими пари, които може да получи всяка община. Те, разбира се, ако ги събереме сумарно, не представляват парите за програмата, представляват 2,5 пъти или 3 пъти повече от тях. Тоест, който бъде по-активен, ще спечели, но пък все пак гарантираме, че и малко по-малко активните общини да може да има пари за тях. Да, защото в предишните етапи имаше общини много активни, с много санирани блокове в много квартали и други, които стояха и гледаха. За мен е важно да бъде справедливо. Опита да бъде по-справедливо е намерил отражение в това наше предложение. Мисля, че то е добро, като обаче, разбира се, пак казвам, скоростта ще има огромно значение, тъй като който може повече да вземе в самото начало програмата, естествено ще ползва повече от парите на програмата, но поне ще бъде гарантирано поне един минимум за другите. Да призовем за активност в такъв случай. Призовам за активност. Миналия път, когато стартира, тя беше друга програма, национална, тази е с европейски пари, когато стартира програмата, може би първата една година, хората се колебаеха дали да участват или не. Сега интересът наистина е огромен, така че аз се надявам в рамките на този огромен интерес да може наистина хората да получат включително и по-качествено саниране и наистина да получим един по-голям ефект. Ключовата дума е качествено саниране, защото видяхме някои санирани блокове да излита стиропора, тъкмо положен при по-силен вятър. Този път качествено ли ще бъдат изпълнени дейностите по санирането или както обикновено с нашите фирми? Така или иначе, конкурсите и договорите ще бъдат сключени от общините. Министерството ще има контролни функции. Каквото и да кажем, колкото и да говорим за и против това общините, дали трябва или не трябва да сключват договорите, да бъдат основен двигател на този процес, моето мнение е, че те така и не са най-близки до хората. Идват общински избори, в край на краищата хората са тези, които избират управлението на една община. Управлението на общината, избрано от хората, мисля, че е възможно най-демократично те на практика да участват активно в този процес, защото те трябва да го направят за хората, а не за фирмите. И с малкото уточнение, че този път парите като са европейски, те не се усвояват, ни този глагол, който има отрицателна конотация, а се дават, когато се види, че е постигнат и ефекта от заложените цели. Точно така. Последен въпрос, защото времето напредна, но той е важен за слушателите и много обсъждан в Хоризонт, въпросът за Националната детска болница. Знам, че много от етапите по нейното реализиране зависят от Здравното министерство, но вие сте техния непосредствен партньор. Намерихте терен на подходящо място. Успяхте ли да финализирате реституционните претенции там, за да може да започне проектирането на болницата? Имаше някакъв частен имот в средата на общинския? Това не са реституционни претенции, това си е възстановен частен имот. Най-вероятно всичките са заобикали възможността на този терен да бъде построена болницата,
поради обстоятелството, че в средата на терен има частен имот. Направих среща с кмета на Овча купел, видях се с собствениците, с представители на собствениците. Разбира се, когато има капацитет и желание от всички страни, мисля, че се договорихме без никакъв проблем. В момента съм подписал, е подписано задание, включително от частните собственици. Терена ще бъде така направен, т.е. парцела на частния терен ще бъде изместен в едната част, ще има достатъчно възможност да бъде изградена болницата, т.е. с възможностите на закона направихме така, че да може да има болница. Явно никой не се е сещал в тази посока, направихме го съвместно с министъра на здравеопазването, в момента тече съгласуване на заданието. Най-вероятно другата седмица ще издам заповед за допускане на подробен устройствен план и се надявам в рамките на 2 месеца да го приключим. Областният управител на София се включи активно. Столична община дари един терен, който беше общинска собственост. Той, между другото, е с изпълнено озеленяване. Т.е. напредка това ще се превърне и в готов парк за детската болница. За целта обаче няма да са нужни още 40 години, колкото чакахме до тук. Ами те 40 години чакахме, защото имаше много говорене и имаше лоши предложения за една сграда, от която щяхме да правим поредните пристройки и настройки. Държавата е правила всичко не с ясна концепция на чисто какво може да направи, е долепила, доправила. Ако сега всички обединят усилия и не се мотаят много, за колко години можем да кажем, че... Аз считам, че ако в рамките на 2-3 месеца влезе в сила подробния устройствен план, министър на здравеопазването в момента е започнал активно да прави задания. Заданието е изключително важно. След това се направи проекта. Би трябвало в началото на втората половина на тази година, на следващата година, извинявам че тази се, вече свършва. Да, на следващата година да може да се започне строителство на болницата. Некъде, може би, есента на следващата година би трябвало да се започне строителство на болницата. И ако 2-3 години се строи... Ами, винаги задаваме този въпрос, че ще се забави нещо с още 2-3 години. Пак казвам, като няма планове, като няма концепция, като не сме готови да започнем да строиме, винаги ни се струва колко е дълго. И затова го казах и с магистралите. Трябва да правим концепция. Кое, как трябва, първо трябва да проектираме всичко и след това направим концепция, кое как да го построим така, че след 10 години да живеем нормално. И да се похвалим, че нещо сме направили, когато то е на финалния етап, а не още преди да е положено на хартия. Ние всичките искаме да живеем нормално. Трябва да извадим всичките проблеми и да вземем решение как да бъдат оправени проблемите в държавата, но не с говорене чисто политическо, не с обещание, а с реални действия. Добре, вие се връщате на работа. Както казахте, служебното правителство работи. Да. Много разчитаме като първа задача да стои безводието в Омуртаг и помощта за тези хора, които днес отново ще излязат на улицата и съм сигурна, че много внимателно са слушали нашето интервю. Въпроси останаха, така че ви каня в перспектива за нови срещи по други актуални поводи и благодаря за участието. Я благодаря. Служебният министър на регионалното развитие и благоустройството, архитект Иван Шишков, специален гост на неделя 150.